Местя се в Швейцария, част 3. В последната част още не бяхме тръгнали, но Нина на околовръстното. Значи на границата нас не искат да ни пускат. Всичките минават сравнително бързо. Нашето я минат 2 коли, я не минат. Нямат желание да ни пуснат да си ходиме. Си седим на мизерията. Много тъпичко. Така, то детето се побърка. Да. След около 2 часа чакане на граници, влезнахме в Сърбия. Порът не знам защо. Ми се ходеше до тоалетниката, ненормално сме спирали поне 5 пъти заради мене. Той е сигурно от стрес. Покарахме още малко и се отбихме на бензиностанция, където попаднахме на ето това сладко кученце, което намаза от сандвича на татко. Доволна си хапна. И обратно на пътя посока Хърватия. Естествено по пътя за границата минахме покрай Белград. Да ви кажа честно, интересно беше. Видяхме и няколко ръкички с лодки, супер гледка. И се запътваме към границата с Хърватия, където само да ви кажа, чакахме цели 3 часа. Заспах баш преди да влезнем в Хърватия, ама да, ще се видим в час 4. Бай от мен за сега!